Редакция Радиотеатър представя Диалози за животни от Александър Железцов. Диалог за еволюцията. Моля ти се, седни. Надявах се да гледам матч. Това са Галапагоските острови, а това е чинка. Клюна ти не може да достигне до личинките в дървото, виждаш ли? И тя ще ги изчопли с клечка. Ей, сега ще покажа. Аз исках да гледам... На връбченце прилича. О, направо на наденичка. Вкарали са камерата в самото дърво и показват личинката отблизо. А футбол ще гледаш през нощта. О, виждаш ли как хвана клечката с клюн? Сега ще я докопа. Мекичка и крехка. Виж какви цветове, като живичка. И се съпротивлява. Ама няма да стане. Дебеланката просто трябва да си седи и да не се гърчи. Какво смешно птиченце. Давай, докопай дебеланата. Ето, това представлява живота. Птицата се приспособявала и се измислила клечка. Така е по Дарвин. Еволюция. Според съвременните представи, Зинаида Сергеевна, изобщо не е имало никаква еволюция. Не знам науката, някой да е отменил. Гледайте, сега си избира друга клечка. Не, просто реши да плюе на цялата работа и остави на мира. Важното е да не се гърчи. А, правилно. Избра си крива клечка. Умната ми тя. Сега вече ще я докопа. Това всъщност е основната причина за крах на християнската цивилизация. Тази нездрава възбуда от кръвта. Ти да не откачи? Личинките са паразити. Личинките унищожават после. За вас може да е паразит, а за Господ това е просто живо същество. Тя си е тя, а изведнъж долита някаква много оправна твар с клечка в човката и иска да я докопа. Откъде на къде? За какво? Ура! Как бързо яде! Тя, разбира се, крехка, сочна. Всички с клечки, а тя крехка и без клечка. Ненавиждам личинките. А любимата ти чинка каква е? Каква е? Не, сега аз говоря. Ето, направил те Господ. Птица, ти, защо мръсница си награбила пръчка в клюна си? Щом си птица, кълви честно. Ами ако личинката грабне пръчка или тухла и почне всички наред, а? Какви смешни костенурки. Ох, тези как се казва. Вашата чинка следващия път ще долети с автомат Калашников. Не крещи, не си на футболен матч. А сега пък, маймунки, какви са смешни с тези ушички и опашки. Точно така е започнало всичко с първия оправен, който е грабнал пръчката. Еволюция му притряла. Да бе, нали е много оправен? А слоновете пък какви са смешни. Ушички, опашки. Изобщо не са смешни, а са слонски, Зинаида Сергеевна. Слонски? Да, слонски. Точно така, зетко мили. Тези костенурки се казват слонски. Ох, а тези какви са смешни, опашчици, ушички. Това са хиени, мамо. А твоите дебелогъзи личинки можеха просто да се наврат по-дълбоко в дупката, любов моя. Но и това ги мързи. Защото и там ще ги докопат. Ще долетят с ракети SS-20 и ще ги докопат. Ами крокодилите какви са смешни? Какви са крокодилите? Крокодилите смешни ли са? И крокодилите ли са смешни, Зинаида Сергеевна? Ушички, опашчици, крокодилите нямат уши. Ще ни оставиш да гледаме спокойно. Нещо ме боли глава. Най-добре да направя чай, че и филмът след малко ще започне. Вие искате ли чай? Казаха по радиото, че днес имало магнитни бури и утре щяло да има. И в други ден. Какво смешно време. Ушички, опашчици! Диалози за животни. Диалог за рецесивния ген. Заповядайте, Наташа. Повиках ви, за да се посъветвам с вас. Да. Ето, вижте стената за бюрото ми исто някак гола. Да. Дали не трябва да се окачи някакъв портрет? На президента, може би? Ох, с Виталий Сергеевич разговаряхме по този въпрос, но така и не успяхме да вземем решение. Вие, като художник, какво ще кажете? Всъщност, да, има нужда от някакво цветно петно. Нещо акварелно, пастелно. Да, може и президента. А, значи президента? Да, може и президента. Не, аз питам как гледате на това. Честно казано, никак.
А изобщо редакцията? Мария Ивановна, нали вече ги познавате? Както трябва, така ще погледна. Не, аз не искам да правя никакви резки промени. Едно е да се коригира общия курс, а съвсем друго взаимоотношенията в колектива. И Виталий Сергеевич смята така. Интериорът е нещо важно, за да бъде все пак както е прието в Москва. Както кажете, така ще бъде. Точно така е прието в Москва. Само не трябва да се напрягате. Вие сте началник, свободен човек. Вие сте свободни, художниците, а аз... Аз така не мога... Нямам тази лекота. Даже външно, в дрехите, в маниерите. Аз си чувствам... Не, защо? Вие напълно, може би само чилата. Защо не питате слещи? Те изобщо не ми трябват. Без диоптър са, просто си крия очите. Имам ужасно кривогледство. И аз, свалете да видим. Изобщо не се забелязва. Ако не ми бяхте казали, нямаше да забележа. Я ходете така. Смятате ли? Сериозно? Mm-hmm. Исках да... Нали си спомняте, че ми препоръчахте някакво сънотворно? Помогна ли? Нищо не помага. Може би билки. Може да опитате отвара от божур. Всичко съм опитала. Еми, може би трябва да отидете на лекар. Знам ги аз тия лекари. Може ли да ви кажа нещо секретно? Mm-hmm. Седнете по-близо. Разбирате ли, аз... Ох, даже не знам. Хайде да си говорим на ти, може ли? Добре. Добре, така. В общи линии аз имам само, че на никого, нали? Гръбс. Добре, накратко казано имам, ох, нали разбираш, женски колектив, веднага ще тръгнат клюки. Не, никога няма да кажа. Много се надявам. Накратко казано имам, надявам се, че ме разбираш правилно като човек на изкуството. Любовник? Да не би да ти приличам на жена, която има любовник. С Виталий Сергеевич имаме щастлив брак. Много дълги години се търсихме и сега сме много щастливи. Добре, добре, какво? Какво имаш? Ох, сега... Само да заключа вратата. Да. Рак? В известен смисъл, даже по-лошо. Спин? Опашка. Какво? Имам опашка. Още от дете. Така съм се родила. Изрод. Докторите казват патология, рецесивен ген и сега вече не подлежи на операция. Трябвало е по-рано, аз съм оцело. Какви ти там операции? При вас Москва ще е лесно, но аз съм оцело. Голяма ли? Съвсем маничка. Ето, ще ти я покажа. Да. А, каква розовичка. Каква нежна кожичка. Чица накрая. О, внимателно! Не се прегъва. Това е. Ей, какво е опашчица като пашчица? Ми даже е пикантно. На теб ти е пикантно, а на мен... Извинявай. Моля ти. Разбираш ли, когато ние с Виталий Сергеевич... ти разбираш. Да. Опашката ни супира в кревата и това е много болезнено. А в самия момент, когато Виталий Сергеевич е... Да. Ти разбираш, болката е просто непоносима и аз абсолютно не се контролирам и изхвърлям Виталий Сергеевич. От кревата? От себе си. И той не получава никакво удовлетворение и ние двамата не можем да заспим и няма спасение. Но той не разбира ли, че те боли? Аз не съм му казала. Той не знае? Не. Той изобщо не знае, че имаш... Не! Реших да не му казвам, защото може да го разбере неправилно. Ние и двамата сме вярващи. Това е много важно, пък аз освен това съм и кривогледа. Той може да свърже фактите и да ги разбере съвършено неправилно. Разбираш ли? Господи, от колко време сте женени? От 3 месеца. И за цялото това време... Ми първата брачна нощ. О, и двамата бяхме пияни, като кирки. При това и двамата не пием. Да. Беше вълшебно. Да. Болеше ми, разбира се, стених, но той реши, че понеже съм девствена. Така го потреса, че на 28 години човек може да е девствен, че вече не обръщаше внимание на нищо друго. О, няма нищо смешно. После вече ми се налагаше да търпя, а все повече ме болеше. Но първата нощ беше просто прекрасна. А той изобщо вижда ли те? Естествено. И всичко забелязва. И прическата, и грима. Много внимателен. Да. При нас всичко е нормално. Ама той докосва ли те сърце? Разбира се. Прегръщаме, целуваме. При нас всичко е нормално. Еми, например, не му ли сядаш на коленете?
А, на проститутка ли ти приличам? При нас всичко е нормално. Точно защото имаме духовна близост. Да. И двамата не можем да понасяме разврата и, ако искаш да знаеш, за това се сближихме. Mm-hmm. Знам какво говорят за мен. Хищна провинциалистка, захапала и не пуска. Mm-hmm. Нищо подобно. Просто той може да ме оцени. Значи целият проблем е, че опашката се опира в креват? Да. Ако си отгоре? Как? Еме, позиция, при която ти си отгоре и опашката не се опира в нищо. Как така? Е съвсем просто, не си ли виждала на кино? Охо, ако имаш предвид порнографията по телевизията, ние не я гледаме. По принцип. А, да, разбирам. Да взема да ти нарисувам. Сега, ето. А, това е Витали Сергеевич. Така, това си ти. И ето е твоята опашчица. Е, нищо не се опира. Виждаш? Това е разврат. Но опашката не се опира. Разврат! Добре, извинявай, аз може би много подробно, но виж сега, принципът е ясен. Просто Виталий Сергеевич е отдолу. Виталий Сергеевич е мъж. Той не може да е отдолу. Какво ми предлагаш? Може по друг начин. Сега ще ти нарисувам. Не. Добре, няма. Значи, добре, ето ти си на четири крака, опираш се на лакти и на колене, а Виталий Сергеевич... Аз няма да застана на четири крака. Добре, не е задължително да е на четири крака, може да е... Ние няма да застанем на четири крака. Добре, ние може... имаме семейство, а не зверилник. Да. Ние тук в Москва сте прихванали всякакви гадости, но да не мислите, че сами сте си ги измислили. Всичко това се внедрява от спецслужбите. Милиарди долари, за да застанат всички на четири крака и да озвереят и да загубят човешки облик. Нарочно изкореняват духовността. Пушкин, Лермонтов, Тютчев, Глинка. Традициите, народните ни песни. Ти си пей народни песни. Като ти се прииска да изхвърлиш Виталий Сергеевич, запяваш Добинушка и изтърпяваш. Съжалявам, че този разговор се състоя. Но продължавам да разчитам на вашата порядъчност. Безусловно. Аз тръгвам. Довиждане. А между другото, тази позиция, при която жената отдолу, мъжът отгоре, се казва римокатолическа. А, как? Какво общо имат католиците? Не знам, но се казва римокатолическа. А, чакайте. А православната как е? Не знам. Вероятно трябва да отправите запитване към патриаршията в отдел външни отношения. А, или вътрешни. Не знам. О, не мога да повярвам. Нарочно издевателства. Винаги е така. И какво общо имат католиците? Мръсници. Всичко опорочиха, всичко извратиха. Нарочно всичко мърсиха с цялата си мърсотия. Заразна. Диалози за животни. Диалог за модата. И накрая новината на сезона. Изящната, романтична опашка става неотменна част от гардероба на всяка делова жена. Използва се предимно естествена кожа или пера, но понякога са напълно допустими изкуствените рибени люспи, като в този модел русалка. Мъжката мода е както винаги консервативна и деловите мъже предпочитат строгите, лаконични, даже аскетични опашки, както в този модел бултък. За съжаление, тези, които още не са се решили на елементарната и абсолютно безопасна процедура на имплантирането, която се предлага от световната верига клиники Organ Plus, са принудени да носят прикачени опашки, като двойката, която минава момента. Но никой не може да спре биологичната революция и новото поколение вече е направило своя избор. Напълно нов път към вечно недостижимата цел. Пълна хармония с природата. Това означава и хармония със самите нас. Като си отглеждате опашка, вие се изтръгвате от пътя на самотата и отчуждението. Вие придобивате наистина неразделен приятел и помощник. На работа и вкъщи, в минути на скръп и тягостни съмнения. В часовете за отдих и развлечения. А сега официалният спонсор на нашето дефиле –
световната верига клиники Орган Плюс ви представя своя милионен клиент! Александър, моля, заповядайте! Александър, вие имате шанса да сте милионният клиент на световната верига клиники Орган Плюс. Кажете, моля, как се чувствате като притежател на пълноценна собствена опашка? Забележително! И всички ние тук усещаме поразителната енергия и активност, която ви изпълва сега направо разбиваща, нали? От изключителна класа, да, разбирам. Да, Александър е прав. Това е диво, разбиващо и от висока класа. Затова нашия спонсор, Орган Плюс, му подарява специален, абсолютен, пълен набор аксесуари за новата му придобивка. Тази изключителна пред-апортел пашка. Да, и ние също благодарим. Да, от сърце благодарим на нашия спонсор, компанията Орган Плюс. Разбира се, Александър, ние непременно пак ще се срещнем. Да. А, благодаря. А сега позволете да ви представя. Да, разбира се, до нови срещи, Александър. Диалози за животни. Диалог за пеперудите. А вие прочетохте ли го, Алла Алексеевна? Прочетох го, Пьотър Степанович. Хареса ли ви? Не е това думата. Все едно, вашата пиеса не е подходяща за нашия репертуар. А вие колко плащате? Аз мога на половин цена, мога и въобще без пари, безплатно. И безплатно не е подходяща. Примитивна е, така ли, Алла Алексеевна? Моля? Примитивна. Да. А какво трябва да направя, ако е примитивна? Четете повече, извинявайте. Имам работа, Пьотър Степанич. Аз много съм чел. Значи четете още. Защо? Да, наистина. А има ли такава книжка, където е написано как трябва, как е правилно, абе, въобще как трябва, за да е правилно? Може би в Библията, Пьотър Степанич. Не е писано за нас. Четеш и хуй. Вие извинявайте, разбира се. Аз този сценарий го написах, за да е правдиво, като в живота, Алла Алексеевна. И какво според вас? В нашия живот само празници ли има? Не. А във вашата пиеса само празници. Започва се с рождения ден, после 8 март, 1 май, 9 май и после две сватби. И нищо не се случва. Изобщо нищо. Защо? А, не знам. Вие сте я писали. Ето. Любов Степановна, подайте ми киселите краставички. Заповядайте, Иван Петрович, но маринованите гъбки вървят по-добре с водката. Не, Любов Степановна, аз повече обичам краставички. Добре, Иван Петрович, но вие само опитайте гъбките. Добре, ще опитам, само че първо искам да вдигна тост за дамите. Не, Иван Петрович, аз първо искам да вдигна тост за вас. Не, Любов Степановна, вие по-добре ми подайте краставичките, а и от картофките. Може би вече са готови? Да, готвя картофки с сос. Как забравих, но първо да вдигна тост. И така до безкрай. Пиват си и замезват. Замезват си и си пиват. Това може ли да бъде интересно за някого? Не е ли хубаво? Хората ще гледат и ще се радват, Алла Алексеевна. На какво? Че всичко е душевно и както трябва. Мезетата трябва да са хубави. Картофки, краставички, всякакви колбаси, кремерши. При мен всичко е изчислено. Студените отделно, топлите отделно. Но разберете, това е на ушки. Това не е наистина, Пьотър Степанич. Но не може ли наистина? И без това няма да видят от салона. Аз бинокъл? Те нали гледат с бинокли? Биноклите са, за да гледаш артистите, как играят, как преживяват. Ма какво има да се преживява? Нали всичко е хубаво? А във вашия живот всичко ли е хубаво, Пьотър Степанич? В моя живот всички са курви.
курви, Алексеевна. Кои са курви? Всички. Всички? Дъщеря ми, например. Ясно. И кой още? Всички. Този нейният украинец курва. Ясно. Украинецът е курва. И кой още? Всички. Съседите на работата, извинявайте, казват, че в изкуството трябва да го има животът на човешката душа, нали? Животът на човешкия дух, Пьотър Степанич. А, не. Духът това е нещо такова, като привидение. А душата е предмет. Аз затова написах тук за душата, как те помежду си. Те не са като нас. Те са такива леки, красиви. Значи във вашата душа пият водка и замезват с кисели краставички. Не! Вие явно не пиете и не можете да разберете. А на мен ми се е случвало. Аз пия. И се държах неправилно в живота, и жена ми умря, и дъщеря ми замина, защото уж съм бил удрял майка й, и тя заради мен умряла. Аз съм я удрял наистина, но тя умря фактически от само себе си, а дъщеря ми замина с този украинец. Аз още повече почнах да пия и нищо не помня изведнъж. Вървя през нощта по пътя, храст и мъгла, тихо, само моите стъпки, мъглата е бяла, асфалта черен, и изведнъж на асфалта пред мен нещо такова, не знам, такова цветно, цялото ярко и трепка, гърдите ми като пусна да чуха, приближавам се, пеперуди. Ужасно много, всичките различни колени, малки зелени копринарки и такива, дето никой не ги знае, черни такива, като коне, и небесно сини, всякакви трепка двият се, а се оказа, че возили мляко и го разляли на асфалт и те пият. А на всичкото отгоре слънцето изгрява, храстите направо се подпалиха, птиците като закрещени, кравите като замучали. Така се да ми чука в гърдите, че не мога да стоя прав, а те пред мен вият се, аз ги гледам във въздуха и съвсем ме няма. Аз съм тези пеперути, и млякото, и шосето, и храстите, всичко това съм аз. Горе също съм аз и всичко виждам, виждам как се търкалям на шосето. И повече нищо не помня. Някак си съм стигнал до вкъщи и веднага седнах да напиша тази пиеса, като смахнах ден и нощ. А излиза, че не е ясно. Ясно ли? Наистина ли, ала Алексеевна? Само, че в пиесата това го няма. В този ваш сценарий няма пеперуди. Няма как пият мляко. Разбирате ли, Пьотър Степанич? Така си пият. Как пият? С хоботчетата. Поне 7 рубли може да ми дадете, ала Алексеевна. Разбирате ли? Няма го това внезапно усещане за трагическата благодат на битието. Този пробив през... Ало? Люся? Там при вас има ли сарделки? А селедка? Би трябвало да има и гъбки. И картофки? Донеси всичко в кабинета ми. Да... Докъде бяхме стигнали, Пьотър Степанич? А, да. На здраве! На здраве за живота на човешкия дух! На здраве, ала Алексеева! Диалози за животни. Диалог за кучето Дашка. И къде е Ешко? Какъв Ешко? Тарелещето на Дашка беше тук на прозореца. Даша, къде е Ешко? Не, не лая ми, търси! Къде е Ешко? Ох, ти престани да се ровиш в тия вестници, не ти ми писна!
Не ти ли писна от всичко? Не. Виж, ето тук пише, че още от 86-та година вече е можело да се предвиди как всичко е щяло да се изроди. Ето, това е Дашкиния пакет за Люсия, постелката, одеялцето и две каишки, препарата против бълхи, витамините, кучешката храна. На първо време ще стигне. Добре. Обаче крачките ги няма. Топката се загуби. Таралещето беше тук на прозореца. Люсия все ще и намери нещо. Това беше нейното таралещче, любимото. Тя спеше с него, свиреше си с него. Отдавна не свиреше. Пискалото му се загуби. Аз го намерих и пак го сложих. И свиреше. Ох, там ще и бъде хубаво. Боря и Люсе ги обича, всичко ще бъде наред. Дашунка, изпошли на вилата. Боря и Люсе. Шш, по-тихичко. Къде е Люсе? А къде е наистина Люсе? Вече е 4 часа. Ще дойде. Така не измислихме нищо за цветята. Може би и онази жена от третия етаж. Хайде да вземем, да постъпим честно и да ги оставим до кофите за буклук. И Дашка ще вземе. Да. И без това трябва някой да я изведе. Ти кога я води на разходка? О, половината си живот съм ги събирал. О, какво ли не сме правили половината си живот? В тази страна, например, направо целия си живот си преживяхме. И какво? Това тази страна го запази за Германия. Там ще свърши работа. Край вече. Край. Всичко ще бъде както трябва. Ще изхвърлим тия бесници на буклука и мебелите и всичко останало. На чисто. Нали така искахме? Ние искахме така. Общо взето. Мюнхен. Люсия. Звъни като от чужбина. Люсия! А, слава богу, ние вече... Къде си? Още си на вилата? Какво? Чакай малко. Чакай, какво говориш? Не ти изобщо разбираш ли? Ние летим утре сутринта, Люсия. Ние летим утре сутринта, разбираш ли? Дай ми, Боря. Аз ти казвам, че искам да говоря с Борис. Кучка! Да, чуваш ме съвсем правилно. Кучка! Няма да я вземат. Какво? Обмислили спокойно и решили, че не могат. За съжаление. Ах, курва скапана! Приятели! Добре, край. Няма никакво време. Какво правим? Нещо трябва да измислим. Не можем и Дашка до кофите за буклук, нали? А къде, извинявай? Вече питахме всички, никой не може, всички си имат работа. Освен и ние до кофите. А според теб сега къде сме? Утре сутринта летим. Това вече... Не може така. Не, така не може. Не. Тихо, Дашка! Млъкни, казах. Не и викай. Цялата трепери. Тя разбира. Разбира, че сме откачили. Затова трябва спокойно. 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 Разбираш ли? Спокойно. И думи разбира. Стотина думи. Колкото е мое немски. Престани да се правиш на идиот. Интересно. Етническият немец и ти. А немски говоря аз. И така е за всичко. И етническата е еврейка. Да бях. Майка ми е рускиня. Значи етническата е рускиня. А Дашка ни е етническа помярка. Не можа да мине за коли, а такива в Европа не им трябват. Затова ще я изхвърлим на буклука в името на бъдещия щастлив живот в лагера за временно настаняване. Когато всички ни отказаха, още преди Люска уж да се навие, се обадих на ветеринария. Не, ти съвсем откачи. Лесно е да се уреди, просто отиваш с кучето и с парите няма никаква болка. Ти съвсем откачи. Добре, значи оставаме до кофите за буклук. А къде ще живее? Където и падна, на улицата, пред магазина, в подлеза, това е живота ти. Да не си господ, на буклука и това е живот. Само, че там си има кучета, цяла глутница и чужди не пускат. Ти като се опита да им се навреш в телевизията, спомняш ли си? Същата работа. Стара е за буклука, черен дроб, бъбреци, очите, няма да оцелее. Това е нашето куче. Като не можеш да я вземеш, погрежи се да не се мъчи. Човек трябва да се погрижи за кучето си. Просто ще заспи пред очите ни. И ще знаем със сигурност, че не са и удрали кожата за шапки. Те още работят, ако вземеш такси. Господи! Мога и аз, но ако се обадят от Мюнхен и ти няма да разбереш какво ти говорят. Хайде, приготвите се полека-лека. Не, аз не мога. Просто ще заспи спокойно и ти ще бъдеш с нея и ще спи. Ох, не да можех и аз така да мръс спокойно, без болка, без ужас, с някой, който ме обича до мен. Нали, Дашка, умничката ми, хубавичката ми, о, добро куче. Винаги съм се надявал, че ако стане истински непоносимо, ще успее да се обеся. Е, просто ще се обеся и край. Ето, сега стана истински непоносимо. Исках
какво? Тук вече една връвчица нямаме. На кришката на Дашка. Ама и тя е стара, кришката. Скъсана е, няма да издържи тихо, Дашка. Ох, хайде тръгвайте, ще затворят. Обличай се, няма никакво време. Не, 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 не. Я? Я? Данки, Шен. Казах, има изменение в правилата за имиграция. Не ни искат. Няма да ни вземат. Не плачи. Не плачи, стига, мила моя любима. Всичко продадохме. Задраскахме, скъсахме и сега... И мама я няма вече. И какво става с косите ми? Защо са толкова безжизнени и се чупят? Миглите ми загубиха 63% от обема си. Усмивката ми не сияе с белотата на зъбите. И изобщо нямам желание да танцувам цяла нощ. Усещам първите симптоми на диария. Простуда и синдрома на Бехтерев. Парене в гърлото. Тежест стомаха, шум в ушите и бучене в главата. Корема ми е подут. Носът ми е запушен. Очите ми сълзят. Всичко ми замържелее. Аритмия, изпотяване, температура, треска, сухота, лющене в киселини, мъка, печал и хлад. О, изобщо. Кучешки живот. Добре, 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 престани, престанете. Дашка, престани. Хайде, край, край. А дали Мюнхен изобщо съществува? Един Господ знае. Дашка, ти как мислиш, има ли въобще някакъв Мюнхен? Не, не, и Дашка не знае, не знае, не знае. Да го вземат дяволите, този Мюнхен, нека там сами се оправят. А ние отиваме на разходка. Точно така, Дашка, точно така. Да оставям вестниците на мира. Разходка, Дашка, остави. Да, разходка, Дашка, разходка. Дашка, Дашка, разходка, разходка. Разходка. Слушахте «Диалози за животни». Автор Александър Железцов. Превод и радиовариант Ина Вълчанова. Редактор Даниела Манолова. Участваха Майл Стоич, Елена Танасова, Жени Александрова, Кирил Кавадарков, Михаил Петров, Мариан Бачев. Екип в студиото: Ани Маринова, Иван Николов, Никола Великов, Димитър Василев. Музикално оформление и режисура Борис Панкин.